Здравейте, уважаеми зрители! Сега правим една извънредна част на нашето предаване с доцент Бойко Маринков от Института по балканистика към БАН. Здравейте, господин Маринков! Здравейте! Целта на тази извънредна част е вие като наш вече редовен коментатор по въпросите на Близкия изток и на Турция да обсъдим ситуацията, която сега става в Сирия, а и последните действия на турската държава. Ето да покажем един вестник Милиет от неделя или от понеделник. На първа страница, разбира се, снимката на Ердоган. Отново пълно вътре с закани за срещу там руската помощ на армията на Асад за битката за Алепо. И изобщо тук пак са озливи статии за бежанците, които са се струпали на турската граница. Изобщо каква е ситуацията в момента в Турция? В капан ли се чувства Ердоган? И за да може да се появят такива заглави и такива медии да има такива интерпретации? Няколко коментари, дори, които твърдят, че не са правителствени, казаха, добре сега, от всичко, което направихте във външната политика, какво се получава? Ние сме противници с Русия, ние имаме странни отношения с Съединените щати по линия на подкрепата на кюрдите, имам предвид на сирийските кюрди, на Демократичния съюз, на опълчението в Да. Тогава с кого сме ние всъщност? С Саудитска Арабия. Останаха май съюзници. Страхувам се, че даже и Саудитска Арабия не сме, тъй като и отношенията, така, примерно с Израел, са доста странни. Не. И там има достатъчно проблеми, не са изчистени. Така че от всичко, което на времето беше превъзнесено като изключително меродавна, перспективна, ако искате да е стратегическа позиция на Турция, останах само въпросително. Господин Маринков, защо това, че войските на Асад превземат, на практика почти са превзели Алепо, град Халеп, така наречения, защо толкова изнервя Турция? Защо се приближават на 60 км от руската граница, от турско-сирийската граница. От турско-сирийската граница. Тоест това ще ограничи действията на тези, как да ги наречим, прокситата на Анкара, тези групировки, които Анкара подкрепя? В 2012 година госпожа Елена Йончева беше заснела един филм, казва се Бунтовниците от Алепо. И трябва да ви призная, че с огромно учудване го гледах. Ако днеска всичките хора, които гледат този филм, разберат за какво става дума, ще разберат всъщност за че разрушения са направени в първата година от войната. Значи първата година от войната унищожава цялата инфраструктура. Тоест, картините от Алепо, които гледаме днес пропагандно, да, не са направени сега. Те са 12-та година. Добре, защо Турция толкова истеризира въпросът за бежанците, които са по нейната граница? Това част от опита и да пропагандно да оправдае себе си ли е? Бежанският проблем е част от инструментариума на Турция. Значи той не е най-основният. Най-основният, разбира се, е място на страната в геополитическия така, контекст на света. Но в същото време, дали има тази бежанска вълна, която можеш да контролираш, това е част от силата на Турция. И не случайно има този заплашителен тон, който президента Ердоган употреби. Значи ние можем да ги пуснем, можем и да ги спреме. Това е безумно говорене в този смисъл. Не рекетира ли с тези бежанци Турция, Европа, тъй като видяхме, че сега вече претенциите са за 30 милиарда евро, с които да успеят да успокоят себе си, че се справят с бежанците. Всъщност, до кога ще расте цената? Симов, няма цена на бежанците. Нали? Това е общото безумие, с което се опитваме да говорим. Не може поддръжката на един лагер, примерно, в момента на границата има може би 23 лагера, бежански лагера. Сега в момента изграждат още 5 лагера, да кажем 28 лагера са. Приемам, че поддръжката е за около 280 хиляди до 320 хиляди души. Това е реалното.
Но в същото време се твърди, че част от тези хора влизат в лагерите, след което излизат, връщат се в Сирия. Движението е доста неустановено. Ако приеме, че тази граница, която съществува, този коридор, в който се движиха турските сили и в едната и в другата посока, около 90 км, трябва да бъде контролирано тук нататък, Турция още ето няма да има проблем с бежанци. С бежанци ще имат проблем страните, в които се прехвърлят иракски кюрди, турски кюрди, прехвърлят се афганистанци, прехвърлят се палестинци, включително, прехвърлят се египтяни, прехвърлят се либийци. Да, и кои ще са тези страни? Имате предвид европейските страни ще бъде... Аз твърда, че, например, имаше редица репортажи, изследвания и така нататък. Едно семейство, което тръгва от иракски Кюрдистан и стига до Берлин, стига за една цена около 15 до 18 до 20 хиляди долара. Значи, това е една огромна индустрия, завладяна от едни определени сили, които трябва да кажем, че са тъмните сили, които на времето прехвърляха наркотици, днес прехвърлят бежанци. Това е новия бизнес на това е новия бизнес. Добре, как да си обясним позицията? Това са огромни пари. Огромни. Разбира се, разбира се. Как да си обясним обаче позицията на Ангела Меркел, която тези дни в Анкара обяви как от руските бомби страдал сирийския народ? Дали тя отиде там, за да покаже подкрепа на Турция? Има два проблема, които трябва да ги кажем веднага. Първо, до появата на руските военно-космически сили, т.е. на 30 септември, ако искате даже на 1 октомври, в Сирия, до този момент имаше 750 000 души бежанци. Те не се появиха от руски бомбардировки. Значи, това е най-силният мотив, който можем да кажем е вие, госпожа Меркел, говорите странни работи. Второ, госпожа Меркел трябва да защити споразумението, което те предложиха и подписаха с Турция. Имам предвид споразумението за 3 милиарда евро като подкрепа за бежанците, възстановяване на преговорите през 17-та глава, т.е. главата търговия. И третото е, разбира се, най-спорният момент. Това е спорният момент, наречен безвизов режим. Две страни в Евразия получиха обещания, не казвам, че са получили статут, да, но получиха обещания за безвизов режим. Една страна се казва Турция, втората се казва Украина. И ви питам, когато при 78 милионно население на Турция и 47 милиона на Украина, значи съберете тези две числа и ще получите 135 милиона души, които получават ето така просто безвизов режим. Това е доста самоубийствена стъпка, ми се струва. Не ми се струва, не е самоубийствена. Тя е едно обещание, което не може даже да бъде изпълнено. Да. Това показва паниката на брюкселската администрация. Това показва липсата на други инструменти. Вие имате няколко инструменти и вие се хващате за първи от тях. Да, безвизовия режим. Знайки, да, че не може да го приложите до край. Общо, ето е така. Има ли вариант, при който Турция да прати войски в Сирия? Вариант, за който много почна да се говори, тъй като очевидно за тях Алепо да попадне в сирийски ръце, в ръцете на армията на Асад, очевидно за Турция се разглежда като много болесен вариант. Халеб или Алеп? Алепо е ключовото място. Това е, как да ви кажа, като символа на това успяваме или не успяваме битката. Оказва се, че най-вероятно се приближаваме към затваряне на доставките на въоръжение, на вода, на храни и така нататък от страна на турската част.
затварят се. Сирийската армия затваря достъпа до Халепо и общо ето до, може би, до няколко седмици Халеп ще пада. Това все пак е 2 милиона и 300 хиляди град. Разбирате? Да, разбирам. Той е стратегически много важен. Това е символа на опозицията срещу Алас. Значи, Турция да се опита да прати войски, градът да не падне. Аз страхувам, че в момента всякакви идеи на така, даже на проекти на турската армия са възможни, но не мога да приема, че е възможно навлизането, и то бих казал в реални граници, на турските спецчасти в Сирия. Те трябва да влязат под някакъв флаг. Те трябва да влязат или под флага на НАТО, или под флага на организация, примерно, на арабските държави. Тоест не може да влезат под турски флаг. Няма как да. Трябва друг флаг да стои, разбирате ли? А мислите ли, че е възможно друг флаг да си намерят? Ми на този етап НАТО не иска да сложат флага. Загубата на Алепо, която се очертава на хоризонта и която предизвиква истерия в турската преса, както показахме, може ли да се така материализира като тежък вътрешно-политически удар за Ердоган? Огромен. Огромен ще бъде за него. Огромен, тъй като цялата външна политика се разпада. Значи ние, разберете, в момента, в който ти сам се отрекал, между прочим, цитираха много често това изявление на Ердоган, че той се отказва от част от външната си политика, но той си позволи да се отрече от това, че турската политика спрямо Ирак в 2003 година е неправилна. Тоест, че тя е допуснала да не участва в атаката срещу Ирак. Тоест, да. Тя се отрече от това място, откъдето започна нейната независима позиция. Откъдето веднъж арабския свят разбра, че има един друг партньор. Да. Сега те се отрекаха точно от това. Това е парадокса в... А не е ли паническо действие? В някаква степен, вероятно, е паническо, но не съм сигурен, че е паническо, но виждам една политика, която в момента колаборира, в момента, в който тя търси някои нови схеми. Не ги виждам, признавам се. Не ги виждам. Има ли проблем Ердоган в момента с световния си имидж? Има предвид тази случка, която се разиграва в Еквадор, когато две студентки или даже доста хора правиха протест срещу него. Две студентки на кухня и му нарекаха асасино, страхотна дума, ти си убиец, а охраната му ги приби. Тоест Ердоган вече разпознава ли е като лице на нещо зло? Защото в Еквадор, нали, очевидно дори и в далечен Еквадор са неясно... Противниците на политиката на Реджеп Тайип Ердоган са огромни. Те са силни, те имат мотиви, те са хората, които разбират, че тази политика ги тласка към две неща. Първо, към един граждански сблъсък с турските кюрди. Това очевидно. Не? Извинявайте, но в момента част от моите приятели твърдят, че в Джизре, т.е. в един от кюрските райони, вече имаме към 200 000 бежанци. Те не са сирийски и не са кюрски бежанци, те са турски бежанци. Нали? Между другото, също ще ви попитам. Излязаха снимки в социалните мрежи, много се въртят, от кюрски градове в това Турция, които приличат, които са по-зле от Алепо като е разрушение. Защо обаче в Западна Европа не се говори за тази гражданска война, която е в Турция? Всички предпочитат да приемат политиката на Ердоган. Приемайки Ердоган, не узаконяваш ли това зверство срещу кюрдите? Значи в момента се намираме в един много странен период. Госпожа Меркел трябва да запази мястото си на стожера, на авторитета, на място, на което общо ето икономиката, бих казал и слабостта на Европейския съюз е поставила на това място.
В същото време се оказа, че всичко друго е срещу нея. Всички други сили са срещу нея. И в момента, в който се срути този основен камък на Европейския съюз, какво остава? Да, тогава... Когато се обърне колата, пътища много. Така. При тази ситуация, очевидно, че трябва да се търсят други подпорни, ако искате, даже допълнителни компенсаторни механизми. Няма ги. Няма ги. Няма ги в финансовата част, няма ги в геополитическата част, няма ги в външнополитическата част, няма в културната част. Къде е това, в коя част? Засмукването на слабостта на европейската идея е толкова силно, че се страхувам, че заедно с госпожа Мерхел ние ще... И ние ще тръгнем към дъното. Тръгнем към дъното. Обвързвайки се с такава политика, каквато абсолют е тази на Ердоган. Абсолютно. Тоест той като воденичен камък на шията на Европа, така ли? Извинете, но в момента турските медии, които показахте преди малко, ако искате и другия вестник, може да покажете. Да, нека да видим и другия, да. На неговата друга страница пак започнаха е Ердоган. Започнаха да изчисляват колко пъти госпожа Меркел се е виждала с господин Давутоглу. Знаете ли колко пъти? Интересно е числото. Последните 5 месеца се виждали 6 пъти. Това си е флирт. Абсолютно. Това вече е флирт. Да. Вън от шегата обаче, нека да се върнем малко в Сирия. С овладяването на Алепо, всъщност тогава позициите на Асад укрепват ли? Асадистите ли стават основната сила, която вече може да контролира Сирия? Върви ли към край сирийската криза? Всъщност, не. Това искам да ви попитам. Значи, всякакви такива възторжени... Появиха се такива мнения. Да, знам това нещо. Значи, всички възторжени репортажи, в които Асад печели гражданската война в Сирия, трябва да ги приемете като под огромна въпросителна. Пред тази страна стои дълъг, мъчителен и не съм сигурен, че успешен експеримент да се опитаме да намериме варианта на това, което преди малко мои приятели твърдят, че предстои да кажем, това е ревизията на така нареченото споразумение Сакс-Пико от 15-16 година. Това са външните министри на Великобритания и на Франция, които си разделят Близки изток и Османската империя. На вас това, на нас това. На... Ревизия какво означава? Преподреждане на границите в Близки изток? Не само това. Ревизия означава и разполагане на определено влияние, на определени геополитически сили, на определено етнически такива баланси. Защото, извинете, ама 40 милиона на група се наричат кюрди. Да. Те говорят поне три различни такива, да не кажа езици, но да кажем отделни собствени, разбираеми само от тях нали, диалекти. Точно три диалекта са. Но те се събират, както при българския диалект. Българския диалект се събира много така, бавно. Но в рамките на един век един диалект се събира. Освен кюрдите, кой друг ще иска? Това е големия проблем. Това е големия, значи, големия проблем е съдбата на кюрдите. В момента, в който утре, днес е 9 февруари, на 10 февруари, ще има едно събитие. Откриването на бюрото на сирийските кюрди в Москва. Интересно. Много интересно. Разбира се, това се открива като бюро на едва ли не като гражданска организация. Но в същото време лидера на сирийските кюрди, един от бойните командири, нали, муслим, е в Москва. Той беше приятел заместник министъра на външните работи на... Достатъчно високо ниво. Нещо повече, когато в най-тежкия разгар, даже ние с вас бяхме тук и разговаряхме, когато в най-тежкия разгар на сблъсъка между Турция и Русия, лидера на турските кюрди, беше на... Салехатин Демирташ, отиде на посещение, значи те го обявиха за национален предател. Няма такова нещо, обратно.
разбира. Този човек продължава да има своето влияние и продължава да има своя авторитет. Така че в момента битката за това кой представлява кюрдите, може би не е най-важният въпрос. Нали? Доста хора очевидно го представляват. Доста са различни. Разбира се, историческата фигура на Йоджелан продължава да фигурира в всички тези анализи. Но пак казвам, имайте предвид, че без решението на кюрдския проблем няма решение на Близкия изток. Благодаря ви много за този коментар, господин Мариков.